участвали си в 10-ти клас, ученик на Върховно училище от 10 години, свирен акордеон, преподавател Майя Чеканска, лауреат на много награди и затова се налага да прочета някои неща, които може да ми извините. Лауреат на 18 лауреатски звания, по-важните от които са първо място в международен конкурс в Кръгуева, Сърбия. Два пъти лауреат на международен конкурс в Албена Дънглич. 6 лауреатски звания от национален конкурс танцуващи в Парижа на пазар. Много други, разбира се, които няма да може да ги изборим тук. Наградена от кмета на община Враца с отличието ученик на годината за 2007 година. Тази година успешно завършва майсторски клас при професор Мия Вити в рамките на международен музикален фестивал Варна Столята. Последният му успех е първо място в конкурса на националното радио за изпълнителна народна музика. На програмата ще видим. Вълски, молдовска рапсодия. Жанс Бол, Рондо Капричозо. Журби, концерт на днес. Thank you.
първи изпълнител тази вечер се казва Андрея Иванова. При нея интересното е, че е в училище без писи специално с хореография. От известно време работиме съвместно и се надявам да продължиме да работиме. И вие ще бъдете първите свидетели на нейните умения певчески. Ще спее песента Малко мама цвете храма. Thank you.
Това е рискът на живото предаване. Следващото изпълнение, което искам да ви представя, изпълнението на Вероника Цветанова. Вероника Цветанова е ученичка в 8-ми клас. При мен си от 5 години вече на гадулка. Много се притеснява в момента, защото това е първият концерт, който излиза самостоятелно от свири. И аз съм сигурен в нейния успех и в нейното успешно бъдеще. Целопишко, криво, хоро.